Добър ден на всички. Съжалявам, че не съм с вас на живо, но се възползвам от тази възможност да кажа, че САЩ подкрепя инициативата Три морета. Благодаря на президента Радев и на министър Петков, че са домакини на този невероятен съмит. Има невероятен потенциал, за да се подобри просперитета на този регион и на целия свят. САЩ ви подкрепя във всяка стъпка. Ангажираме се да могат да се подобрят връзките във вашия регион и с институциите, за да може Европа да изпълни отколичната си цел, да е обединена и да работи и да живее в мир. Демокрациите трябва да докажат, че могат да работят за народите си, да се инвестира в добра инфраструктура по прозрачен начин, включително през инициативите по вашата инициатива да се изкорени корупцията. Като работите заедно, ще укрепите суверенитета, ще се укрепи енергийната сигурност и всички граждани на региона ще могат да се конкурират и да процъфтяват в 21 век, за да може света да е по-сигурен, да няма държави, които саботират други посредством кибератаки. Можем да го постигнем заедно. Благодаря ви.